И здравейте хора, аз съм Даде Диджей и това клипче ще е супер краткото хора. Поради причината, че аз и Плеер построихме къщи. Ето, кои са къщите. Тази на Плеер, тази е моята. Нека видим. Това моята не е хубава. Да, неговата е дървена, заложена дърво. Аз заложих на кварци на тухли. Хо се буна вадехи. Улицата е Трол Нилово 32. Значи ето тук ви е някаква пътечка. Тук и те си имате лятно водопадче. Не знам откъде извира водата. Ето тук улицата. Тук е като някаква стойка. Какво още минавате от тук. Тук е лятна беседка. Сядате си. Ето тук е първата стайчка, която не е много заведена, няма нищо в честовете, нито в печките. Това тук е мивката, а тук е душ кабината. И два честа случайни. С едно растение тук. Масичка. И това вече е спалнята, най-обзаведената, която е ето така. Ето тук е спалнята с честа. На балкона отвън има по две саксийки. Това на всеки прозорец. Заедно от тук, където може да се отваря. И тук също. Нека слезем долу. Ето как изглежда къщата. Надявам се да ви е харесала. И нека се насочим към на Плеер 7 къщата. Нека видим улицата как се казваше. Травмиращия 14. Добре. Напълнил с честовете с брони. Горкичка. Ти какво ще идваш да се сражаваш с мене ли? И сега ако ми кажеш, че някой печка се напълнил, не. Нека видим тук. Слез долу! Чакай, само ще обърна камерата на там. Добре, надявам се да сте се насладили на табелката. Писано е от него, не от мен. Ами пишете на коментара коя къщичка повече ви харесва. Ето сега. Снимаме от 2:30. Майка ми е будна. 2:30 през нощта. Майка ми е будна. Баща ми ще е буден след малко, само да дойде. Искаш ли диня? Човек, не ми говори за деня. Диня. Човек, чакам баща ми, Няма. Диня. Баща ти откъде ще вземе днеска диня? Ще изтраиш до утре. Сега ще ям. Ами ето ги двете къщи хора. Пишете на коментар коя е по-хубава. Наладейки Плеер 7. Ляво, дясно. Бяло, кафяво. И чао.